категория актриси. Ана Пападополо. Да си майка в България на едно дете е геройство, да си майка в България на дете с увреждания е истински героизъм. Всеки ден уча децата ми и двете да бъдат добри, да знаят как да различават доброто от лошото и да обичат близките си и хората около тях. Да се усмихвам всеки ден е моето геройство, въпреки всичко. Анастасия Лютова. Добрите дела, дори и да останат анонимни, важното е за мен, и даже съм убедена в това, че резултата на анонимните дела не може да остане анонимен. Тоест, всяко добро дело допринася за нещо видимо в този свят. За всички. Моята скрита суперсила. Аз вярвам в суперсилата на любовта. Лорина Камбурова. Моя личен герой е баща ми. Ако имах магическа пръчица, бих променила отношението на хората към животните, към децата, към планетата Земя, към отношенията между самите хора. С повече любов бих направила всичко да се случва. Да видя истинска емоция между хората. Това ме зарежда супер много. Да видя любов, като усетя като енергия. София Бобчева. Моя личен герой е този, който дава, а не иска. Този, който те пита как си, а не те натоварва със своите лични проблеми. Мама. Геройствата могат да бъдат малки, могат да бъдат големи, но важното е да са геройства. Моята супер скрита сила е усмивката. Радина Думанян. Да си герой означава въпреки обстоятелствата и въпреки събитията да ги преодоляваш в името на хората. Мисля, че добрите дела няма значение дали са анонимни или не, важното е да се случват. Не съм я открила още. Обаче, ако мога да избирам каква способност бих искала да имам, може би бих искала да мога да говоря всички езици на света, независимо дали човешки или не. Искам да разбирам и предметите, и растенията, и животните